Сега се налага да се концентрираме към това какво ни поднася новия политически сезон. Изключително тревожна обществено-политическа обстановка и ескалиращо обществено напрежение. Нашите предупреждения от Движението за права и свободи, от създаването на една безпринципна коалиция в началото на 44-то Народно събрание в името на властта и единствено на властта, не бяха чути. Днес вече няма време. Трябва час по-скоро да решим най-големия проблем пред държавата – колапсът на държавността. Държавността ерозира, доверието на гражданите пада главоломно и ние трябва да спрем това, а управляващите да понесат своята отговорност. Кои са факторите, обусловили това безкрайно тревожно положение? Първо, липсата на държавнически подход, държавна политика, управленска визия за държавата ни, не за мандата на една партия или коалиция. Замяната на последователна систематична държавна политика с повърхностна и популистка политика, нестихваща и непрекъснато разрастваща се открита война между институциите на всички нива, дори вътре в Министерски съвет и по ведомства. Днес основният проблем пред държавата е спешно и неотложно реанимиране на държавността, на основните демократични принципи на управление, така щото поне държавата да може да си поеме сама глътка въздух от нестихващите скандали и заливащи ни ежедневно нерешени проблеми. В този смисъл, сега основният въпрос не е вече и само в самото правителство. То практически се отишло с абдикиране от задълженията си. Остава само актът за напускане на властта да се оформи юридически. Смяна на министри. Какво от това? Промяна на формулата. Какво от това? Предсрочни избори. И какво от това? По-важният въпрос за нас от Движението за права и свободи е какво да се прави след това? Как и по какъв начин да се възстановят демократичните механизми на управление? И как да се изгради отново авторитета на държавността? Как да се върнем към нормалността? Как да започнем диалога между партиите, между институциите, между гражданите, между нас в парламента и на нас, парламентаристите и суверена, избирателите? И това е проблемът на проблемите за реанимиране на държавността. Уважаеми колеги, като ви слушам, може би трябва да ви поздравя не само за откриване на новата сесия, а по-скоро и за началото на новата предизборна кампания. Защото виждаме в изявите на някои лидери, че изведнъж се загрижиха за народа, пак отвориха торбите с фалшиви обещания. Надяват се хората да забравят какви са ги вършили цяла година и искат да покажат целите в бяло и отново да заблуждават избирателите. Само че този номер надали отново ще мине. Дела трябват, колеги, не думи. Затова ние от ВОЛЯ настояваме тази сесия да е много по-ползотворна и резултатна от предишната. ВОЛЯ ще продължи да бъде различната парламентарна група, защото изминалите месеци от началото на 44-то Народно събрание ясно показаха на хората кой е в българската политика. Кой с какви намерения е влязъл тук, колко може и дали наистина иска да направи нещо за нашия народ.